нов раздел компютърна текстообработка. Темата на днешния урок е въведение в компютърната текстообработка. Първа точка – текстообработващи програми и текстови редактори. В недалечното минало за писане на текстове се използвала пишещата машина, показана на фигурката. Например, писането с такава машина има редица неудобства. Когато е написан текста на даден лист хартия, той трудно може да бъде редактиран. В последните години масово се използват и навлизат компютрите в практиката. Те все по-често се използват за създаване, оформяне и отпечатване на текстови документи. Днес се счита, че умението да се създават, въвеждат и редактират такива документи с помощта на компютър е задължително да бъдат направени от образован човек. За създаването на текстове се използват текстообработващи програми. Една от тези програми е Microsoft Word, продукт на Microsoft Office. Друг текстови редактор е WordPad и Notepad. Втора точка – клавиатура. Докато при създаването на рисунки се служихме предимно с мишки, при работата с текстове основно устройство е клавиатурата. В урока вмъкване на текст в рисунка започнахме запознаването с клавиатурата. Там споменахме за обикновените и специалните клавиши. С обикновените клавиши въвеждаме в компютъра това, което искаме да напишем. А с специалните клавиши даваме на компютъра различни команди. Ще се запознаем с ролята на тези клавиши постепенно. Обикновените клавиши и BD стандарта. В България се използват два начина за подреждане на букви на кирилица върху клавиатурата. Първият от тях е определен от българският държавен стандарт, съкратен BD стандарт. По този начин е в съответствие с особеност на българската азбука и може да се нарече стандарт. Пишем я, излиза от клавиатурата. Друга форма е фонетичната. Втора употреба за писане. Буквите на кирилица са поставени в съответствие с клавишите така, че за да са близки по звучение до изписване на клавишна буква на латиница. При изписването на фонетик има няколко символа, които всеки един ученик трябва да ги знае, по-специфични като В, Я, Ш, Щ и така нататък. Буквите на кирилица и на латиница са малки букви. Малката и голямата буква се въвеждат с един и същи клавиш. Във всеки момент клавиатурата може да въвежда или само малки, или само големи букви. Преминаването от единия регистър на другия се извършва с клавиша Caps Lock или заключи главните. Десетопръстна система за работа с клавиатурата. Естественото желание на работещия с клавиатура е да натиска клавишите с показалеца на двете ръце. За да може обаче да работим с клавиатурата бързо и с по-малко грешки, е добре да се научим да използваме десетте пръста. На фигурката ни е показано как трябва да бъдат поставени двете ни ръце. Върху двата клавиша О и Т има релефни означения. Те са необходими, за да можем да поставим правилно ръце. Показалецът на лявата ръка трябва да лежи върху клавиша на буквата О, а на дясната ръка върху клавиша на буквата Т. Когато се налага, съответната ръка се измества, за да се натисне клавиша и след това се обръща обратно, така че показалецът да върху основния клавиш. Трета точка – текстообработващата програма Microsoft Word. Казахме, че текстообработващата програма Microsoft Word е продукт на Microsoft Office. Но иконката на програмата Word ето така изглежда с знака W. Стартирането на програма, ако нямаме изкаран шорткът на десктопа, става от Start, All Programs, Microsoft Office, Microsoft Word. Отгоре
на прозореца е заглавието. По подразбиране, то винаги е документ 1, докато ние зададеме съответно име на нашия файл. Най-важните бутони отново са изнесени най-отгоре. Бутона за запаметяване и за връщане назад и напред в позицията. Под заглавието е веднага лентата с командните бутони. Продължаваме нататък. Под лентата с командните бутони се намират така наречените панели. Името на всеки панел е поставено на долната му страна. Например, страницата Home са разположени панели с командите Clipboard, Font, Paragraph, Style, Editing. Съществена част от прозореца е взета от работното поле. Хоризонтална и вертикално размерителна ивица имаме от двете страни. Предназначението на размерителните линии е да може да задаваме размери на полето, в което се подрежда текстът, както и мястото му в хартийните страници при отпечатане. В долната част на прозореца е разположена лентата за състояние на документа, в която са показани някои характеристики. В тази лента са разположени бутони отново за по-бърз достъп до тях. Най-вляво на лентата за състоянието на документа е полето, което се изписва броят на страниците, върху които ще е разположен текстът, когато го разпечатаме, и номерът на страницата, в която се намира показалецът на програмата. В случая ние сме на първа страница от общо една страница. До него е полето Word, което е показан броя на думите в текста. В случая в нашия текстови документ няма никакви думи. Най-вдясно в лентата е плъзгачът, с който изображението на текста може да се увеличава или намалява, така че той да стане удобен за виждане. Друго характерно за момента няма. И четвърта точка имаме въвеждане на текст, в която учениците трябва да въведат определения текст, който им е набран на листчета хартия и поставен до техните монитори, така че резултатът, когато бъде въведен текста, да изглежда по същия начин, както е на листа хартия.